Много често сме свикнали да не изразяваме емоциите си, да ги задържаме дълбоко вътре в себе си и или да ги игнорираме, или да се правим, че не са се появявали, или да се разсейваме, за да не ги изпитаме, за да не ги освободим. И именно тези задържани емоции много често са причина за вътрешно напрежение, за симптомите на силна тревожност, на паникатаки. Така че емоциите имат нужда да бъдат изразявани, да бъдат освобождавани, защото иначе правят големи бели на хората. Така че нека днес опитаме да живеем целият ден през свободата да изразяваме емоциите си. Аз съм Екатерина Ангелова и желая на всички прекрасен ден.